9 for killer. You're now rocking with Angel Beats. Ням, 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 ням. Леси. Ай. Едно време ми викаха, стани мире, много си бавен. Един друг ми викаше, няма да се плашиш, малък имаш бъдеще на Биг Пимпин. Аз си мисля просто, че ще бъда потрепан и заровен, ненамерен. Сега опитвам се просто да не бъда бързо забравен. Тя ми вика, че не обичала да отваря крака. Викам, щом искаш дръж ги на 6,5. Аз така мога да ти го набия. И его не продава наркотици, продава курви. В индустрията с рапа влиза и на всяка мърша казва стой настрани. Писна ми на мен брат ми от пуци схеми с псевдоавери и подобия на жени. Ебал съм в звездите, ебал съм в фейковете. Ей, тука стая няма рима, половината сте свалени, обезчестени и психоизтормозени. Направо сте... Сиско тук не мърда, даже студио ще строи, само пара му трябва. И 5 тона мара, за да няма капка нерва. Звучи добре, стрес, това пак какво е? Просто понякога губя желание, даже за какво да е. Ама тука не се чудя даже, и в този трак ви казваме, бал съм ви майката проста, с нищо не си помагате, само се драпате и дърпате, в устите си плюете, идиот не дей ми вика не. И аз съм тука все още и аз виждам какво става, и аз искам парче от пая, а той не е никак малък. Откъде ме гониш? Бягай от тука, китка, да не вземеш, да пострадаш, ще изпаднеш в депресия пак. Дайте инхалатора, човек е от лабилните помяри, измекяри и всяки други без капка чест. Дай му хапа и го гледай как сам пада под масата. Смешен, тормози ли те баса, брат? Да, мене тормози ме бяса. Поредната тренировка без капка страх. Можеш по улиците да видиш една клющава гад, да. Гад за гада. Искам само тука един да надигне глава и да каже, че съм го пребал. Такива няма. Няма и да има. Чао.